Здравейте! Аз съм Илия Голутков от Синерга и днес бих искал да споделя с вас някои от методите, които ние използваме за диагностика на винтовата двойка. Както знаете, винтовата двойка е сърцето на един винтов компресор и реално нейното състояние определя доколко компресорът е ефективен и доколко може да бъде надежден в своята работа. Този тест го прилагаме особено тогава, когато след като сме извършили ремонт на винтовата двойка и той е показателен за това до каква степен ремонтът е бил успешен и до каква степен ние сме се справили с настройката на хлабините във винтовата двойка. Хлабините във винтовата двойка са няколко стотни от милиметъра. Това е доста прецизна работа и в зависимост от това дали е настроена хлабината правилно или не, определя и надежността и ефективността на компресора. Тогава, когато хлабината е по-малко от предвидената, тогава компресора започва да прегрява и в крайна сметка винтовата двойка може и да блокира. А тогава, когато хлабината е по-голяма, тогава страда ефективността на компресора. Ето защо за тази цел, след като извършим ремонта на винтовата двойка, ние проверяваме нейната ефективност, т.е. каква е производителността на тази винтова двойка. За целта ние използваме в случая, това е винтов компресор Gardner Denver ES15, който е 15 кВт компресор с максимално налягане 7,5 бара и ние сме монтирали един дебитомер в тръбата, която е след изхода на компресора, за да проверим неговата ефективност. Дебитомерът е монтиран на около метър и половина от присъединяването на компресора, така че потока, който минава през тази тръба, през дебитомера да бъде ламинарен и да отчетем каква е реалната производителност, какъв е реалният дебит на компресора и респективно реалният дебит на винтовата двойка. Това е четящото устройство, което чете информация от дебитомера и от датчика за налягането. В случая в момента налягането в системата е 3,5 бара. Това, което ще направим е ще пуснем компресора и ще изчакаме налягането да стигне до към 7,3-7,4 бара, за да видим ефективността на компресора при това налягане, което е близко до максималното налягане в компресора. За целта, първото нещо, което ще направя ще пусна въздуха през обезшумителя, така че да симулираме консумация на сгъстен въздух, за да принудим компресора да работи при 100% натоварване. И така отварям крана на обезшумителя, ще стане малко шумно и ще видим каква е ефективността на компресора и дали ефективността съответства на спецификацията на производителя. В случая, това е, както казах, в случая ще тестваме производителността на винтова двойка, която е след ремонт на винтов компресор Gardner Denver ES15. По спецификация производителността на компресора трябва да бъде 2,35 кубически метри на минута. В първото поле се измерват скоростта на въздуха, а във второто поле се измерва реално дебита на компресора. И така отваряме екрана на обезшумителя и пускаме компресора да видим какви ще бъдат стойности. В момента налягането е около 7,4 бара и потока, който минава през дебитомера
е между 2,35 и 2,4 кубика на минута.